би трябвало да Леле, си... пак съм забрал да си попразен тоното риб, хора, риб. Човек, sad face. Трябва да бъда с флакания... С флаканата те два искам. Не, аз къде отидох? Щях да кажа адър. С флаканото адър. Еми се та, Crazy Lowride Hoops. Така се казва, защото Lowride е огромен и е на няколко... ОМГ! Рип шамотник! Вижу къде го спауна. О, аз не ти кажа нещо веднага. Не бе! Зякъде. Не. А, не. Аааа! Човек, той го изсвакаха, ама здравата. Гледаш ли? Не, ще ли му ми е забил една много хубава твоя физиономия. Не, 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 ние тука правим танци малко с един. По-добре, че не гледаш. Ма да видя на тела, ама... Не, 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 не. Пич. Добре, няма да гледам спокойно. Не бе, говоря на един друг. Знам, бъзикам се. Ох, ама те с коли не са... Айде, рестарта, папа. Рестартва ли ти компа? Еми, гейминг, какво от хайс би е рестартът виж да. Май AMD. Пази се! Какво идея! Хора, сега не мога да читам чата, защото... Тук стават просто ти. Това ме прехвърли към някакъв сайт. Да, не пипай. Сега ще погледна състезанието. Не! Но то нищо не мога да се прави по този сайт. А ние вреда да се стоя към Unity Edition 16.3.2. Please click да... Добре, може ли на... Не. Еми, добре, после пипа. Да не питат какво правим. Не, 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 не. Това ще го изрежеш, аз на английски, не? Няма как да го изрежам. Ще го дрежа, така ще има. Скачаш по рампата, наполовина се стигна и после се телепортираш някъде. В момента правя... От тия... Простотите, парзалка. А софтуера отделно ли се сваля? Това е софтуера. Ай, защото ме прехвили към сайта софтуер. Аре, мога да го рестартирам сега или по-късно? По-късно. Аре това. Малко е... Уатер. Далечно по значение, ама... Фак! Фърлих се. Аз нарушвам козах. Отидох в реката. Я си мислих, че 7. Той го почна по-рано, защото искаше да снима с GTA, защото иначе утре нямаше да имате клип и щях да кажете, защо нямаме клип? Еми, защото той не снима. Мислиш ли, излагаш се пред хората? О, свалиха на 16 000 неща на компютъра заради твоето простотия с видеокартата. А, моето простотия! Да, свалиха ми се около 5 приложения. I'm doing it! А, не, едното е Battle.net. Айде! Айде от първия път! Леле, боже, колко е дълго това, бе! Мале, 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 мале. Отидох на майната си! Ох, не викай. Ще ви кажа за последен път. Почна стрима сега, защото трябваше да снима с GTA, а в 7 часа ще говори с Събо. А той искаше да снима сам. Човек, влизат ми стъкла в окото, какво е това, бе? Не знам, ако ти влиза, гледам ти влезе някъде друга да лежи. And finish line, bitches! А днес? Ще има ли Minecraft днес? Вчера имаше днес, нали казах CSGO, Лига... Лига Мазно и не знам какво друго. Добре, започваме с... калташката игра. С двойно лоурайт май. Две обиколки е. Мале, всичко е с зенторнота. Е, това е гледка! Уау! Еба ти красотата, човек. Абе, да ви шибам! Човек, то ми направи да... Абе, абе, Ники ще да насъска спринта. Насъскай го. Спринта ще е като малко кота, където хъска. Пич, спри да ме буташ ти! Човек! Тъги ръцам да ме... Това е едно игра с злати. Защо? Всеки ме бута да го факам. Значи всички са злати. Оу, бек на 6-9 позиция, 6-9. Сега съм на 5-та. Момичето винаги дава добро настроение. О, мерси. Аз ти казвам, а ти? Не, мене никой не ме харесва. Мразят мен.
Питай чата! Питай чата. Нека ти отговорят. Да. Айде питай ги, да. Чакай, че... Опа. Аз не исках го убих! What the fuck, бе? Аз само се обърнах. Не исках, брат, съжалявам. Поскам сълза за тебе. Ама друг път, ебавам се. От кога играе? От 6:30? И направих едно състезание, защото GT я бъгна 1000 пъти. Аз трябваше да съм направил 3, но ще направя само 2, защото после събовете трябва да говоря с тях. Така, стигаме до това. Трета позиция, вау, найс. Има напредък. И започваме с лоурайдът. Оу, това ще бъде труден лоурайд. Найс. Явката не е ли съп? Съп е по принцип, защо? Чак чата не ми го дава като съп. Еми явно му е изтекал съба. А! Разгеле! Направи го, хора. А, така. Найс. Уоу! Добре. А вие ми казвате да не пиша на first, да не игра на first person. Момент, след малко ще чета чата. Да наваксаме тази изгубена обиколка и да финишираме. Трети съм, what the fuck, двама са го минали. Това е моето време. Леле на хората, доматите! Ей, домати. Тук трябва да се скача. Трета позиция няма да е зле, но няма да бъде много добре. Finish first place. Оу, браво. Айде. Rest in peace. Нямам шанс за първото място. Оле боже, за малко да прескоча checkpoint. Найс. Доближавам се. Може съм на второ място. И то без проблеми. Е сега. Би се радвал завърши на второ. Е, аз съм на трето явно. Поне не виждам кой може да ме настигне. Така сме по-малко хора, няма да бъде бутаница там. Найс. Ох, това завъртане направо... Не, дрифт! Тука сме! И сега трябва да го направя от първи път. Вярата е ми от първи път, че пром. Айде. Плиз. Плиз. Ето! Кво ми говоря? Значи аз трябва да му фана цаката и го правя от първи път. What the fuck? What the fuck? Нереално, от първи път. End. Finish line, bitches.